Здравейте хора, аз съм SpeedGamer и сега ще правя една томбола в Ironcraft. Да може да се запишете за томболата, трябва да се абонирате, да лайкнете клипа и да в коментарите напишете ето това запис. Сега едно моя никнейм в играта. Ето го. И също Skype за връзка. Да, там Skype е там както е. И нали пак запис. И Skype ви, ако спечели томба, или да ви пише в играта, или да ви звънна по Skype. И ето е томболата. Ето тук има един свет първа птичка. Ето. Световете. Тези два сета са Pro 4 и легендарки, пошънки, глави на Ейц, Дани, PvP, на Starwin, на не знам къв, на Хелс. И тук пак пошънки. И тук един сет Pro 3 и легове. И това е томболата. И ще я тегля на 25 абоната. И затова направих толкова малка. Защото не искам да я тегля за много абонати. И чао от мен.